И така, какво става? Аз съм Цитаров БГ и до мен е Багитон. Здравейте! И сега ще минем някакви мисии на GTI и ще продължим с епизода на Minecraft. И после ще го качим в YouTube. Това не бе късно, така. Сега почваме първото. И GTI ще ми на български. Ще ви пратя линка там, ще ви сложа всичко. Ще ви кажа къде да се свалите. Бе. Да, те мене настрелят. То не видя ли как ги зове? Не. Дай си Джей, отиди и направи на трапа. Ай, газ. И още малко и стигаме. Чек само 10 секунд радио. Чакайте ме. Сега. Трябва да направим нещо. Страшно става. Загубихме си победа. Трябва да направим нещо критично. Да говорим с него. Натоварихме с толкова много задължения сега. Да, Иван, трябва да се казва. Искам да финиширам просто. Как малко се запази. Давай. Карам да ги взимам си. Давай. No ale to mi skarakowa. И сега хора правим втората мисия и третата и да се това само да се ползва и продължавам с последните дни. Мали, добре, че се развикали. И сега продължаваме с втората мисия. Вече не гледам. Да отиваме към Барсаница, за да се представим. И после ще стигнем в една пицария да ограбим. Страшно се развълнува, че споменават пари, смятате пеенето си на стената, видя хората от обстановката. Даже ставам някакви думи на френски, аз ще му повече. Майка ме постави
страшно се промениха и вече разгледат за всички. Отивай. И шалките на медицина също. Чакай сега да гледаш други дрехи. Да не ги забравиш. Ето тук мама има още дрехи, които да не ги забравиш. А коя да видим? Николко пъти къде се. Значи трябва да вземем да спестим малко. С Галя да не е жена, която се помага, за да може да ни върви домакинството напред. Да имаме път в това. И аз мисля. Да, точно това по-добре. Точно, според. Мама, там имаше бижуто, да не ги забравиш. Взели прическа за $500. Не за 50. А, да. Имаше едно за 500. Ама тя много яка прическа била. Разбира се, аз отивам само за един месец. Бързо се преминава да посетите. Още мина като 1000 Сирийската 1000 века. Остана това и графистите и проблем с проблеми на неща. И се научила и декот, аз това не мога. Аз се чувстварят, че съм отворена. Литература не мога. То ми се му увеличили малко. Всичко ми мога да знам, да речем, ама не съм готвила. Ти наши по-нататък ходим, не е тук старан. се доближавам. Ние ходим по-нататък, другите ми. Това, че час всеки път говореше на чим. Аз, докато я няма, ще се науча да рисувам, да я изненадам, ще ходя някой ден и аз ще чакам. 16-годишната Алина е едно от тези деца, на които им се налага да пораснат преждевременно. Ангажирани с собствените си проблеми, родителите й твърде дълго не разбират, че не трябва да прехвърлят своите отговорности върху децата си. Слава Богу, навременно осъзнали грешката си, те все пак оставят дъщеря си да следва пътя си и да сбъдне своите мечти. Как пожара да се пак? Бъги. Ой! Може да видя. Какво ще гледаме? Бати бота. Само че искам да видя каквото ми писала Жан. Какво стана накрая? Ами, тази 16 годишна да отиде в Париж да учи изкуство. Добре, това. О, А това каква седмица беше? аз мисля, че съм го махнала. И така сега правим последната мисия. Кога е теб, кога е тебе? Ми... И сега хора правим финалната мисия. Ясно, добре, не знам. Защото и на ТБ ми звучи по-правилно, отколкото и на ТБ. Не знам, въобще не знам. А гледаш ли пингвината да ме разкара? Гледам всеки път. Много са готини. Ма гледа ли новата? Гледа ли новата? Това филма, дето е на пингвините. Още не съм го гледал. Има го за новата. Сериозно? Да. Гад! Сега трябва да си го изтегля. Чакай, ще напиша тогава, че списа баба Марта. Баба, че става мама. Още рано. Ванка. И само 12 часа. И ще се... И през нещо. Ти има някой клипчета. Тези всички има ден да си жива и здраво, После да си да учили живот припас. днес и всичко най-най. Само успехи за напред, обичам. Бати, яки се рози! Преди 19 минути.
Ока може да скачи. Не, банка. Според мен. Да гледам да минавам бързо. Той къде е? Ето нагоре по това. Игър. Да. От това, което беше на отдела, съм много по-добре. Аз мислех преди да тръгна да запиша дали се добре, защото ако не съм добре, ще стана нагоре. Спокойно. Богове ми харесват снимката от Джани. Нещо друго. Не ви цъкни това. Виж ти залата. Банка е. Уникално се да банка. Акабон. Днеска ще му по-бързо. Служите. Точно ги болестта. Сега искаш ли да си изтеглим да го изгледаме това? Аз съм го гледала, но не го изтегли. То колко време? Не знам. Сигурно има час и нещо. Да. Има си. Кое бе, кое? Мати къде е легнала? Къде беше? Тя с... Какво беше думата? Не. Аз по-съчетавам. Слива се. Да. Ох. Бързо сега си качвам, че не представям, че Той пък кога... не е друг филм. За малко. Малко объркам пътя. Не съм го обършиш. Така. Не се обръща. Много кадърни, защото ще съм заклен. От бързането с кафта не два пъти се пробърна. Аби аз си гледай пъти, бе. Баки бота. Баки ти си го гледай. Гледай сега. Оу. Много съм добър. Банката ще ми... Виж прахта на чечета. Да, за неки 2 минути. Не да имаш ли жиска? Как е на инглиш? Ти си е 5 дни? Не, Китай. Кога си я направи? Иначе не си тази дитяка на колко. Нито един познат. Е така хора, докато си приключиме, Другите. те вече ще могат да взимат справки в къщата на Мори. И сега утре ще снимем следващия епизод. И до тогава чао от мен Страбей. И най-вече спорни